И здравейте хора, това е 10-11 част на Final Kinder Joy Stranger Things Funko Pop яйца. Днеска си взех пак 2 от Lidl. И искам да ми се падне, вече го търся, може би от един месец и не ми се пада. Та взел съм 2 яйца и мисля, че е той. По кодове съм ги гледал. Та нека да преминавам към отварянето. Първото е C1R26SO. Моля ти са нещо хубаво да има така. Ако мога да го отворя. Тук би трябвало да има и от тези двете яйца. Първо гледащо. Тази нямам! Тази! Айде! Тази я нямам! Хайде хора! Ставаме още малко от тази я нямам. Добре. Това е много яко. Ерика. Она няма за какво да ми носи, тата. Ерика. Браво. Нямам я. Това е хубаво. Та сега продължавам към другото. Мисля се, монете да е този Уил. Та нека да го отваряме. Това е C1R18SO. О, не моля се. Не е Уил. Хопаре. Поне този голям на повторката, сега тази повторка не е добра повторка, защото не ми се е падал на него повторка. Повторката на него не му се е падал, така че ми е добре, че ми се падна. Това е от 18 C1R. Това беше цялото видео. Пак не намерих Уил. Останали са 1-2 яйца вече в магазина. И не знам какво ще правим. Чуй, къде падна това? Да, това беше видеото. Абонирайте за канала, лайкнете видеото и се абонирайте за моя канал. Чао и до нови срещи!